Здравейте, номади! Днеска е Коледа, аз съм в сервиза, защото ми е много яко тук. Имам задача обаче. Ще взема размери на прозорците на колата, за да си направя едно, как да го нарека, като покривало за прозорците. Тук са ми поръчали едно, не знам как да кажа, заготовка. Сега ще ви покажа. Ето го. Това е комплект направи си сам. 7 пластово ПВЦ показва. 3,5 на 1,55 са му размерите. Има вътре такива вендуски. Това мисля, че е велкро лепенка. Като отворя ще видя. Фолио. Това фолио не знам за какво е. Може би вътре ще покажа за какво е. Значи ще пази, доколкото разбирам, и от топлината лятото, защото тя моята кола като е тъмна, лятото е ужас вътре. Аз не мога да живея в нея лятото. Ще видим с това какво ще се промени. Иначе пази от студ и от топлина. И най-якото, което е, тук не е като с моите перденца да от някъде да има процепи и да се вижда вътре какво се случва. Ами надеждата ми е, че с това ще направя така, че нищо да не се вижда. Ето тук ще вкарам колата, защото вънка вали дъжд на поразия. И ще взема размери. Айде! Какво правим сега? Аз не знам. Сега ще отворя връчите. Ще дадеш ли се на съвет, Димитър? Сега имам концепция какво трябва да направя. Пешо разучава. Дали всичко на колата е наред. Сега първо ще започна с предните прозорци. Ще използвам кашон. Сега ще ви го покажа. Ще ползвам този кашон. Ще го наложа тук на прозорците от вътрешната страна. Тук е 90 градуса ъгъла, така че до тук отвътре до дъно ще го пусна. Горе ще очертая по ръба на вратата. После ще измеря каква е тук разликата и ще се опитам да изкарам шаблон, който да стига тук по вътрешния ръб от всякъде, за да може това, като се сложи, да застане плътно. Тук са ми материалите. Айде! Маля, наскоро открих една, не знам, група ли е, един артист ли е, много интересен. Музикант ли е, как да го нарека? Музикант е, да. Той няма песен в неговите творения. Йом, някакъв французин. Свири на кларинет. И сега не излиза от главата ми. Ей! Стана. Да. Това моля да го фащаш на 4 да ти е. Да. Пръст. Да. Сега съм на 4 см. По ръба после ще го разходя. Да. Да, да. Окей. Да. Добре. Окей. Аз все пак ще видя на месеца на 4. Аз да си премеря. Добре.
моментът на истината. Я да видим какво става сега. Добре. Значи трябва още. Още. Колко още? Към 1 сантиметър. Yes. Добре. Значи, беше влезе ли така? Я да видим. Ау, идеал. Ето. Идеално. Топа. Яко. Кога се стане 26 минути? Ето така, минавам. Отбелязвам. После това ще го изрежа и ще добавя мъничкото, което остава. Може твърде много да се фиксирам върху детайлите, не знам. Да го направя ли това? Да го направя най-добре, а? И то като се окрайче, ще стане идеал. Имам една такава хартия, опаковачна е тя принципно. Ще я наложа отвън. И ще изрежа очертанията на таблото отвън. Айде да видим какво ще стане. Ден втори. Продължаваме. Връщам хартията. Добре, шаблона е изрязан. Сега ще извадя покривалото и ще очертая шаблона върху покривалото. Не. Първо ще влеза в колата да пробвам дали този шаблон съответства от вътрешната страна на стъклото. Опа. Я да видим сега. Това е за окрайчване. Лента. Ес. Много добре. Вау. Доволна съм. Добре, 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 добре. А тук, тук има бая материал. Аз дали ще успея всичките прозорци да ги покрия? Маля, ако успея да ги покрия всичките прозорци, ще съм супер доволна. Оле, идеал. И това. Сега това какво ми е? Аз всички не разбирам това какво е. Димитър? Ще застане, не? Добре. Така ще го направим тогава върху масата, да. На прозореца ще видим. Там, на стола. Толкова си. Нали? Да, ще остане. Аз мисля, че... аз и задните искам да ги направя. Да. Ще гледам максимално да ги събера така, че да не хабим материал. Още 2 дена работа. А? Още 2 дена работа. И от така.
Малко това да идва, нещо. М? Малко. Добре. Говори да че се сети. Аз съм умна, Димитър. Да, знаеш. Умна съм. Свърших една глупост. Това, което го изрязах абсолютно същото. Не огледално, за другата страна. И сега стана така, че другото парче, огледалната му страна ще застане отвътре. Тоест трябва да режа пак наново. Ето. Трябвало е просто шаблона и така да го да го обърна на другата страна. Въпреки това няма да го хваля това парче. Може би за задните прозорци, най-задните, те ми се отварят така като криле или хриле. Може така да се опитам да ги натаманя. Айде. Ден трети. Готова съм с шаблоните. Боже, колко съм разрошена. Шаблоните са готови и сега ще направя дупки за вендузите. Показвам. Ето. Готова съм с шаблоните и сега ще направя дупки. В 4-те края на правоъгълните стъкла и в 3-те края на триъгълните. Айде. Ето тази изолация е готова сега. Това, което ми беше обяснено, е, че трябва много хубаво да се изреже, за да не тръгне. Ето тук вие не знам дали виждате, но има едни нишки, които вървят по изолацията. И ако не се изреже хубаво, почва да се разнищва тази нишка и ще се скъса цялата изолация. Затова трябва много внимателно да се прави. Правя го за всички останали. Изолацията е готова. Не съвсем, ама почти. Само окрайчването остана. Сложих вендузите, даже съм поставила на колата. Вижте какво стана сега. Ето. Ще затворя после вътре. Да видите как е. Цак. 7 пластова изолация. Вижте какво става. Ето тук сега малко виси. Но мога да си сложа сенниците да си ги дигна и няма да го има този ефект. Да. Или може би ще трябва да опъна по-хубаво изолацията. Ето и тук. Айде да видим в колата, като влезем, как е. Сега, ако е пълна тъмнина, според мене сме били успешни. Я.
Вау! Почти. Аз там отзад, между другото, ще сложа още една вендуска, за да не седи така виснало. И сега си давам сметка, че трябва вендузата да е по-в горната страна, може би. Сега ще пусна лампичката ми тука. Ето. Но то вие пак няма да видите кой знае какво, ама няма да увеличим. Ето. Да. Ами, това беше от мен в това видео. Благодаря, че останахте до края. 3 дни. По принцип съм сигурна, че човек може и за по-кратко време да го направи, ама аз не си давам зор. Чао и до скоро! Ние ще си правим кьопогло. Тук скарата работи пак.